Здравейте, приятели! Днеска ще покажа едни малки котенца. Ето, ще нахранихме ги, майката ви току-що вода. Сложих им гранули и пауч, но ние сме добри хора. Заради това ще сложим още храна, гранули и пауч. Ето гранулите. Ето вижте. Дай ми портмонето. Тук сложихме гранули. Чакайте малко, сега ще сложихме още малко гранули, ще сложим. И ще сложим и паучо. Его всякакъв пауч ще сложим. Сега. Чакай! И тук слагаме пауч. Това е трети пауч, който му слагаме. Но няма нищо. Не е трети пауч. Втори пауч е. Се тая. Пач е. Ето, малко котенце, има още едно. Ей ги. Дай водата. Ето. Да сложим сега водата. По принцип това са кутийки от сладолед, които ние тук капачки, които тук що и сложихме, като си изядохме сладоледа. В принцип майката много обича пач. Да, майката много обича. Това е втория пауч. Не, третия. Този първия беше цял, втория беше цял и сега той беше наполовина, така че да. Вижте ги. Вижте ги. Да. Сега ще го дадем на другите. Къде не го държа? Да се фили и третия пач, ще я много обича. Ето вижте. Не. Ила при мене. Че да има за другите котки. Ила тук бе. Преди малко ни се галеше доста. Сега вижте ги. Къде е третото? Някъде. Его, зад гумата. Там имаше едно мъничко котенце, но то го изтрях от нас. Да го снимам. Его. Сега моята приятелка ще ме да снима. Ой, синце, писинце. Дай карата на това. И те ще има втора част, сега на други. Вижте го. Това така. Ето и майка му. Да, за да има мляко. Така че хранете и ви котките, като имате храна и го и другото. И вода, като имате, им слагайте. Чухте ли парите добрини? И го и малкото коте излезе. Дай боци. Не ще. Отиваме към другите хора, котки.